Здравей, казвам се Теофила. В това видео ще направим ритмично упражнение с ричката ТА. Първо го чуй. Сега заедно го правим. ТА, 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 ТА. Браво! Сега опитай сам. Напред, второ упражнение. Заедно. Та, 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 та. Та, та, та. Сега сам. Браво. Трети пример. Сега заедно. Та, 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 та. Сам. Следващия пример. Заедно. Та, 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 та. Сам. Нов пример. Заедно. Та, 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 та. Сам. И последен пример. Заедно. Там. Та, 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 там. Браво, желая ти хубав ден!